с нейно превъзходителство, госпожа председателя. Patëm një dialog intenziv dhe interesant. Подчертахме важността и значението на българо-албанските отношения, както в контекста на процеса на интеграция в Европейския съюз, Европейския път Албания, така и в контекста на предизвикателствата пред международния правов ред, така и регионалните измерения на тези предизвикателства. Между България и Албания няма висящи нерешени или отворени въпроси. Политическият диалог на най-високо равнище се изразява и в днешната среща, както и в предстоящата среща след отправената покана към нейно превъзходителство. България безусловно подкрепя заключенията на Европейската комисия, както и доклада до съвета по отношение изпълнението на индикаторите по напредъка на Албания и се надяваме в близките седмици да се проведе втората междуправителствена конференция, както и реалните преговори по фундаменталните въпроси, по основополагащите принципи, както и по преговорните глави, свързани с върховенството на закона и административната реформа. В това отношение Албания може да разчита на подкрепата на България, защото ние изповядваме принципа за собствени заслуги, като Албания в това отношение е шампион в Западните Балкани по изпълнение на критериите, но не само по отношение на преговорите със Съюза, а и по отношение на безусловната си подкрепа по общата външна политика и политиката за сигурност на Европейския съюз, както и ясната и категорична принципна позиция по отношение на войната в Украйна и принципните позиции, които Албания има по редица проблеми с Западните Балкани. На Украина промбущаджита детюрата сайта лидера ме нисмат регионале. Говорихме за възможностите пред икономическото сътрудничество, насърчаване на инвестициите, както и възможностите, които строителството на коридор 8 ще предостави за интензифициране на двустранния изток обмен, както и приветстваме включването на коридор 8 като част от трансевропейската транспортна мрежа, за да може неговата реализация да бъде в сроковете по регламента на ТЕНТ. Споделих с нейно превъзходителство, че в рамките на около година ще бъде установена редовна въздушна линия, за което българските власти усилено работят, и то базирано на траен и устойчив бизнес модел. Това ще даде съвсем друг потенциал за развитието на туризма, както и други до сега неизползвани възможности за бизнес обмен и за инвестиции в съответната закрила. Получихме необходимите уверения, за което сме благодарни, за прозрачността на преброяването, както и за гарантиране правата на българското национално малцинство в Албания. Ние оценяваме усилията и тази наша оценка е базата за нашата подкрепа за европейското развитие на Албания.
едема форт рогатимин европеяна. След 10 години липса на визити на високо парламентарно ниво, днес с групата за приятелство България и Албания сме радостни за възможността политическия диалог и неговите парламентарни измерения да продължат духа на доверие и ползотворно сътрудничество на ниво парламенти, чрез парламентите за интензификация на всички държавни институции и доверието, което трябва да създаваме между нашите народи. Благодаря за гостоприемството, благодаря за ползотворните разговори. Ju vende vetona. Ju faleminderit për bisedimet konstruktive.